В музей Старина Несебър не са получили известие от католическата църква в България, коя е точно иконата, чието копие ще бъде подарено на папа Франциск и която е пленила за цял живот Анджело Рункали. Предполагат, че става въпрос за икона на Света Богородица от църквата Свети Стефан. Иконостас се изглежда по този начин. Най-вероятно в тази църква той е видял иконата на Богородица и е поръчал да му бъде изработено копие, което е носил до края на живота си със себе си. В Несебър в момента се съхраняват 4 оригинални икони на Света Богородица и 2 копия, но никой от тях не носи названието Небесна закрилница. Майсторството на зографията от Несебърската школа обаче е впечатлило Анджело Рункали и той е отнесъл копии на икона с образа на Света Богородица със себе си. Тези изображения на Богородица са много топли, много човешки и много живи. Нещо не до там характерно за източно-православната иконопис. Анджело Рункали, известен по света като добрият папа, е човекът, който осигурява през 1926 година 1 500 000 лева за изхранването на децата беженци от Егейска Македония и Тракия в Несебър, като открива трапезария. В древния град има улица с името му. Той е впечатлен от богатата история на този град и през 1934 година изостава титлата архиепископ Ареополски и започва да се нарича архиепископ Месенврийски. Част от иконите от несебърските църкви се намират в криптата на храм Александър Невски в Националния исторически музей. От града на ЮНЕСКО се надяват един ден да успеят да съберат всичките несебърски икони на едно място.